Денят в 13 с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър ден. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 13 часа. Днес Висшия съдебен съвет трябва да реши дали да избере отново Иван Гешев на поста главен прокурор, въпреки протестите на съдии, на адвокати, на юристи, на граждани, въпреки проблемната му кандидатура, както се вижда по делото КТБ, въпреки ветото на президента Румен Радев. Какво означава упорството с назначаването на Гешев и очертаващия му се тандем с Цацаров? Какви са изводите от местните избори? Защо Бойко Борисов е нервен? Ще рискува ли президента Румен Радев да бъде българският Йоханис? За всичко това ще говоря в Денят в 20 с Татяна Дончева, лидерката на движение 21. Германците не се оставят на шарлатани и на откровенно луди. Бундестагът днес трябва да гласува въвеждането на задължителни ваксини срещу морбили. Законопроектът е на християн-демократите. Мерките трябва да влязат в сила през март и предвиждат, забележете, глоби до 2500 евро и забрана за посещение на ясли, детски градини и дори училища. Съпътстващи предложения от партиите на свободните демократи и на зелените включват електронни имунизационни картони, както и искания за задължителни ваксини за медицинския персонал, лекари, медицински сестри, учителите и възпитателите. За всичко това ще говоря пряко от Франкфурт с Боян Юруков. Добър ден! Президентът Тръмп се срещна в Белия дом с Ердоган, като каза, че му е голям фен, което не е добре посрещнато, разбира се, от страдащите от автократския режим на турския президент. Впрочем, по време на пресконференцията на двамата Ердоган даде думата на турска журналистка, която зададе толкова сервилен въпрос, че Тръмп я попита: «Вие сигурна ли сте, че сте журналистка?» А срещата Тръмп-Ердоган, видяхте, съвпадна с изслушването, предавано по телевизията, на свидетели по разследването за импичмент, знаете, заради желанието на Тръмп да принуди Украина да намери компрометиращи обстоятелства за неговия конкурент на Тръмп, Джо Байден. Затова ще говоря до вечера пряко от Сан-Франциско с Христофор Караджов. От важните финансово-икономически теми, които следя в деня, трябва да отбележа, че Германия се размина на косъм от рецесията, но така или иначе има забавяне на промишленото производство на двигателя на Европа. Това забавяне предизвиква дебат за фискалната дисциплина на управлението и на правителството, но Меркел не иска и да чуе за повече държавни разходи. Световният гигант Nike, вбесен от изобилието на фалшификати на марката му в Амазон, взе болезненото решение и вече отказва разпространението на своите маратонки в световната платформа за продажби онлайн. И накрая да кажа, че битката с хибридните атаки и манипулациите е така много жестока, защото Facebook е премахнал 5,4 милиарда фалшиви профили от началото на годината. Съветът на деня е: трийте и вие. Както всеки четвъртък е време за рубриката «Книгите», която подготвям с книжарници Хеликон. Днес обаче нарушавам традицията и няма да представим класациите на читателския интерес, защото, както и обещахме преди седмица, ми гостува Иглика Василева. Тя е една от най-изтъкнатите литературни преводачки в България, известна с преводите на над 60 произведения, преведени от английски, сред които такива, да ги наречем, епохални заглавия, като «Одисей» на Джеймс Джойс или Към фара на Вирджиния Улф. За мен е чест да ви посрещна. Добре дошла. Добре заварила. И благодаря, че сте с нас. От времето за времето, две думи сега за синоптичната прогноза. Съвършен контрол. Поеми по твоя път с кросовър гамата на Kia. Само сега с ексклюзивна отстъпка до 10 000 лева. На фона на кадри виждате наживо от Радштат, Австрия, където снощи е валял сняг, сега е прекрасно време. Да ви кажа, че в България ще бъде облачно и ще превалява дъжд. След обяд валежите в югозападните райони ще започнат да спират, а по-късно вечерта облачността ще се разкъсва. През деня почти без валеж ще бъде в североизточните райони. Максимални температури днес между 14 и 19 градуса. Съвършен контрол. Поеми по твоя път с кросовър гамата на Kia. Само сега с ексклюзивна отстъпка до 10 000 лева.
Ето за секунди какво е състоянието на чистотата на въздуха на живо от сайта airsofia.info. Не е за дишане, но перничани биха казали по-добре да дишаме мръсен въздух, отколкото да няма вода.